ден на национален траур. Днес се прощаваме с българският патриарх Неофит. Ние в България сутрин продължаваме да следим и останалите теми. Все по-често потребителите изразяват своите недоволства от закупените стоки и начина на обслужване. В Световния ден на потребителя говорим за правото на безопасност, информация, избор и това да бъдеш чут. Колко отговорно е да си начело на Комисията за защита на потребителите. При нас е нейният председател Стоил Алипиев. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Направо да ви попитаме, господин Алипиев, така. Какво успяхте да свършите за периода, в който сте начело на тази отговорна за всички нас Комисия за защита на потребителите? Първо искам по повод Световния ден на потребителите да използвам вашия ефир, за да отправя поздравления към всички потребители. На този ден преди повече от 50 години американски президент Кенеди също са формирани от основните права на потребителите. Това, с което ви анонсирахте, потребителя да бъде чут, да има право на информиран избор и да има право на да ползва безопасни стоки и услуги. На този ден се всъщност се стига до извода, че потребителите са най-голямата социална група, чийто глас не се чува често. Но когато започне да се чува, нещата стават трудно управляеми. Връщам се в отговор на това, което вие ни поставихте като въпрос. Отчетните данни на комисията са приключили за 2023 година. Това е годината, в която ние сме имали този състав имал пълното време да може да реализира това, за което е бил там. Дайте направо да говорим с данните, които имате от миналата година, за да видим какво сте успели да направите. Събраните средства от контролната дейност, постъпилите, са почти двойно. Нелоялните практики, които са констатирани и за които са издадени забранителни актове от мен следствие на колективно решение на комисията, са близо 400. Докато за предходната година са били 103. Значи те двойно горе-долу, даже тройно. Да, размера на наложените санкции последните две години се движи около 1 милион и 300, за 2023 е от почти 8 милиона и половина. Това са основните данни, които ще дам в момента. Предстои приемане на доклада на отчетния доклад на комисията, който ще бъде публикуван на страница, за да може да се запознаете с всички други подробности, свързани с безопасността на стоките, как е бил упражняван контрола по граници, това, което също сме засилили. Дайте да поговорим за тези нелоялни практики. Казвате, че те са сега около 400 на базата на тези 100 за по миналата година. Какви нелоялни практики са въвличани българите най-често? Нелоялните практики, те винаги са свързани с една заблуда, която използва търговеца, за да накара потребителя да го стимулира да вземе търговско решение. Въпросът е дали това търговско решение е следствие на информиран избор и дали това, което следва след взимането на това търговско решение, всъщност удовлетворява предварително заложените му потребности. Нелоялните практики са свързани предимно с по-големите търговски вериги, с промоции, с неосигуряване на количества, когато се промотират определени продукти, с това една цена, която на щанд е по-ниска, всъщност на каса да бъде таксувана по-висока, с заблуждаващи практики от страна на бързите, на търговците на бързи кредити, с търговски послания, които привличат потребителите. Ние сме коментирали с вас, че това е особено уязвима група потребителите, тези, които ползват. В този смисъл, господин Алипиев, увеличиха ли се сигналите, т.е. жалбите на потребителите към вас на базата и на тези данни, които вие ни казвате? Успявате ли да реагирате на всички такива сигнали? Сигналите се увеличават следствие и на медийните послания, които се отправят, и на нуждите, които имат потребителите. Питам ви за това, за да знаем дали потребителите започнаха да се чувстват по-сигурни, по-защитени и да познават по-добре правата си. Потребителите всяка година усъвършенстват своите познания. Аз винаги съм казал, че това е необходимо, но не е достатъчно условие, тъй като потребители е икономически по-слабата страна и няма как, особено когато говорим за покупка на стоки, които са свързани с удовлетворяването на битови нужди, те, примерно в големите хранителни вериги, те доста често се купуват инерционно. Когато купувате 10, 20 или 30 артикула,
абсолютно реално нямате възможност да да вземете, да направите маркетинга, за да прецените дали стоката ви е предложена по правилен начин или не. Затова именно поради тази причина контролни органи, които защитават правата на потребителите и с установяването на подобни нелоялни търговски практики, санкциониране на търговците, издаване на забранителни заповеди, се преустановяват използването на тези нелоялни търговски практики, които всъщност се оказаха, че са една предпоставка за изкуствено завишаване на цени. Сега слушам това, което ни казвате с данните. Звучи много добре, много похвално, така рекламно, но пък министърът на икономиката Богдан Богданов каза, комисията е компрометирана. Успяхте ли да докажете обратното? Всъщност по тази тема аз вече многократно изразих и моята позиция медиано и... Не си подадохте и оставката, въпреки че ви я поискаха? Да, с тези мотиви, които ми беше поискана оставката, казах, че не се съгласявам с тях и затова не я подавам. Сега ще ви върнем към думите на министъра на икономиката Богдан Богданов, който каза, че става дума за явни нарушения по определени процедури. Комисията за защита на потребителите е действала репресивно към определени бизнеси. Имало ли е такова отношение от страна на комисията? Нямало такова отношение. Действаме еднакво към всеки един бизнес. Когато има нарушение... Какви са основанията тогава на министъра да излиза с такива изявления? Защо това, според вас? Това трябва да попитате министъра. Аз ви казвам, вие как си го обяснявате? Аз си го обяснявам последния начин. Когато имаме нарушение, ние нямаме какво друго да направим, освен да го констатираме и да санкционираме търговеца за това по реда, който е предписан в закона. Сега обаче, не ми отговорихте на въпроса, доказахте ли обратното, че не е компрометирана комисията и работи? С какво е компрометирана данни? Комисията, за да има какво да доказва? Това казва Богдан Богданов, не го твърди. Аз за това питам, нали? Дали успяхте да доказвате, защото думата компрометирана означава нещо не е наред в комисията и тя не служи на хората. Аз така го разбирам. Аз дадах данни, вие преценете дали през изтеклата година тези... Така представените данни са в полза на потребителите. Министърът казва и следното, че Комисията за защита на потребителите е загубила над 60 000 лева като такси. Как така? Какво се случва? Какви са тези такси? Обяснете ни. Нямам представа за какви такси става въпрос. Комисията за защита на потребителите не е губила към сегашния момент такива такси. Има съдебни дела, които продължават. Докато не приключат тези дела, никой не може да каже как. Дали те ще бъдат успешни за търговеца, дали ще бъдат успешни за потребителите. Има ли нещо, което вие се притеснявате до тук като действия, които сте предприели като председател на комисията? Абсолютно нищо не се притеснявам от тези действия, които съм предприел като председател на комисията. Няма от какво. Само преди няколко месеца, ако не се лъжа, при колегите от БНР казахте, че вашата комисия е с изчерпан морален мандат. Това какво означава? Звучи малко лошо за една комисия, която вие управлявате. Изчерпан морален мандат. Това означава, че има противоречия вътре в самия състав на комисията, които ви пречат да работите. Е трудно да бъдат преодолени и пречат на комисията да работят. А как могат да бъдат преодолени, за да може комисията да работи нормално? Ами или преустановяване на поведението на останалите членове на комисията, или избор на нов състав. Смяна. Да, или избор на нов състав на комисията, разбира се. Вие очаквате ли сега след ротацията, ако Богдан Богданов не е министър, да работите по-добре с следващия министър? Ще искате ли среща с него? Или пък ако Богдан Богданов остане, стои ли още на дневен ред вашата оставка? Аз искам да работя и ще работя с всеки един човек, който е министър. Това няма никакво значение за мен, дали е Богдан Богданов или някой друг. Аз имам задължения, които трябва да изпълнявам и това нещо ще го върша, докато заемам тази длъжност. Господин Алипиев, в одита на инспектората на Министерството на икономиката се говореше за един конфликт на интереси. Доказано ли беше нещо в тази посока и за какъв конфликт на интереси ставаше дума? Малко да разясним този въпрос. Това е много старо като информация. Става въпрос за един доклад, който в основната си част преписва един донос. Изпратен е доклада до компетентните институции. Към сегашния момент има произнасяне на една институция и тя е, че произнасянето е предписание, че трябва да се оправят 4 ведомости по граждански договори. Това е единственото произнасяне на компетентна институция за конфликта на интереси. Тоест няма конфликт на интереси. Значи, същото съдържание, което е приписано от доноса, което е приписано във въпросния доклад, е изпратено преди това до КПКОМПИ, които са се произнесли, че по това, което е констатирано там, не попада в обхвата на техния закон.
Добре, оставаме политическите скандали и препирните. Финално да ни кажете, имахте много проверки, които са за небанковото кредитиране. Общо взето през миналата година наистина бяхте много активни. Не можем да си кривим душата. Виждахме през цялото време, че се правят някакви проверки. Какво успяхте? Има ли някакъв напредък по някое звено? Ето, небанковото кредитиране е голям бич за българския народ. Огромен е и то е следствие на две неща. Първо, че не банковото кредитиране попада в едни същи регулации като банковото. И второто е, че са допуснати на пазара огромен брой търговци. Сега това е бизнес, който е нов, който е в подем и дава възможност на търговците да генерират бързи и големи печалби. Именно поради това се появяват на пазара голям брой търговци, които, използвайки това, че могат бързо и да печелят много пари, трупат в упражнение на своята стопанска дейност, трупат голям брой нелоялни търговски практики, които тотално изкривяват целият пазар. Проверките, съм ви казвал, че са свързани с много документи. Те не са толкова... не могат да приключат толкова бързо. Те са доста времеемки. Това са много договори между хората. Това са много търговци, много договори, много факти, които трябва да бъдат установени и от договори, които са сключени от счетоводна документация. Аз съм изнесъл данни, че са направени предварителни анализи на търговците на бързи кредити, за това как предварителни анализи на техните договори и счетоводните записи, които са към тях, и бяха установени, че 90% от случаите те използват нелоялни търговски практики, като сумите, които събират за това, че са отпуснали средства на потребителите, не съответстват на това, което е дължимо по договора. Господин Липев, казахте само преди минути, че сте готов да продължавате да работите за хората. Какво стои на дневен ред сега за комисията през тази година? Аз нямам какво друго да правя, освен да работя за хората. Това е... Какви цели сте си поставили? Това ви питам. Целите са защита на икономическите интереси на потребителите. От самото начало съм казвал, че действията на комисията трябва да са проактивни, трябва да са реактивни, трябва да се реагира само по жалби и сигнали, а трябва там, където има силно изразени пазарни проблеми, да има проактивни действия на комисията. То беше въпросът чисто дали, ако сега говорихме за банките, дали ще се насочите към хранително-вкусовата, защото знаете, се сбабваха, правите такива проверки, дали при храните ще насочите повече вниманието си, защото виждаме и при инфлацията цените, които не отговарят. Затова дали някакъв сектор има, в който ще се насочите? Това беше въпрос на национална политика, насочен от нашето внимание към хранителните вериги в момент, когато правителството извърши всякакви действия по овладяване на цените. Ние ще се насочим това, което винаги сме от самото начало, към неравнопоставеността на потребителите в договорите и към небанковото кредитиране. Това са основните приоритети, които са заложени към сегашния момент. Там насетне абсолютно всички други пазарни проблеми, като нелоялните търговски практики, които те не са само в един сектор, те са навсякъде. Периодично всеки месец се правят отделни планове, които комисията изпълнява. Насочваме си вниманието към нещо, което много рядко е коментирано. То е изключително важно към безопасността на стоките. И това, което ние правиме съвместно по инструкция с Агенция Митници, като външна граница на Съюза, комисията, която представлявам, носи отговорността да влизат на територията на българския и европейския пазар стоки, не хранителни стоки, които са безопасни. Да, ето това е да чуя общо взето, защита на потребителите, да. Безопасността на стоките. Много ви благодаря, както се казва, спорна работа, защото все пак работите за интереса на потребителите.